Сплинца и за Принцесата специално и за всички играещи. Хайде, хикнете се, врати! Хайде! Хоу! Хоу! Чей! Чей! И аз от Преслав, хайде! Хоу! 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 И дега! Продължаваме с 10 точки и продължаваме за младото семейство. И аз ще хикнете, аз ще мъгна! За Булката, за Принцесата специално! Today.
колеги, пригответе гайдичката специално. Хайде, гайда, кича ги осин, световно мурташка, гайда! Хайде! Колегито. Yes. Хайде си, си. Благодарим, живи и здрави!